Каква хубава гледка на едно връхче над Райково. И на това връхче, освен че има огромно гнездо, което се надявам някой ден да разбера кой го е направил, също има колело. Я, на колелото пише старт. Старт на една нова пътека. До нея се стигна за 40 минути въртене по пътя до кариерата преди Фатово. От кариерата до тук 15 минути бутане. И я да видим става ли изобщо за нещо тази пътека. Началото не знам това как се минава. Ще го обмисляме някой ден. Трик е началото доста. Неко казвам трики. Вървим по рида на ляво и надясно. Стръмен склон. Дън. Оф гембър. Йоп. Оф гембър. Окей. Да. Както и очаках. Подминахме отбивката. Надявам се се забелязва маркировката. И така. Тук се отбиваме от реда и влизаме в една нова секция. Също не е никак лесна. Шантава. От Кембъри тук сравнително право, но след малко ще дойдат едни завои. Ето ги започнаха. Доста спънати. Тук реших направо. О, доста е стръмно. Седалката. Постоянно ни е пред корема. О, и това ще... Пак ли? О, удница. Но и на тази секция ще и дойде края. Оп. О, колко листа. А го чистихме скоро. Преди два дни. Работи, оп, найс. Оп. Маркировката по мене и има навсякъде. Добре. Оп. И както малко. Стръмничко, но завоите са вече по-отворени. Ето сега това е следващата секция.
много завои, но не са толкова спънати. Сега се внимава за скритите камъни изпод шумата. Но някои са маркирани, но... Оп! Топче леко. Не всички. Ей, шумата ги крие постоянно. Ай, то за бой не съм. Лъдница. Оп. Приятно за повече вече. Било много яко нещо. Оп. Оп, горе, горе. И тук едни дропчета. О-о-о. Валят листа. Тук сега, след много малко, приключва и тази секция. Тук започва съднително права. О, о. Права, но има тук поне интересни забори. Доста камъни! Разминавка. Кратко въртене. Отвънка. Здравей. Ако. Да.